Здравейте, с удоволствие искам да ви представя най-новия проект на Фондация Общо си дело, Плаченците на Шипка. Една картина, която винаги ми е била изключително скъпа, още от ученическите години, когато трябваше да рецитирам прословутото стихотворение на Иван Вазов. И това най-накрая да мога да видя това нещо тук, на тази стена, така да увековечим подвига на нашите опалченци и руси, които се борят за свободата ни, а за мен е нещо специално. Както виждате, не завършихме проекта поради независещи от наш причини в пълния му вид, но за сметка на това ще имаме втори проект, който за момента ще остане в изненада, но ще бъде осъществен другата седмица, така че очаквайте с нетърпение. Искам да благодаря на всички, които се включиха в дарителската кампания. Мисля, че по-бързо, по-голяма сума и по-бързо събрани пари никога не сме успявали да съберем за от такова отрицателно време. Искам да благодаря и на хората, които ни предоставиха скеле, с което неимоверно улесниха целият този процес, за да може художниците да се изкачат и на по-високо, за да могат да рисуват и да правят всичките тези прекрасни неща, които виждате. Бих се обърнал към тях, а не към някой друг, именно защото те помагат и правят безвъзмездно подобни хубави неща. Гледат да подпомогнат процеса, а не да го спират, както имаме такива случаи вече, за съжаление. Така че ви благодаря за вниманието, очаквайте още и най-вече насладете се на това, което виждате за първи път.